Какво означава средно училище Петко Рачов Славейков за вас? Нови знания, вдъхновение, приятелства, безброй задоволения, подкрепа, любопитство, ентусиазъм, принадлежност, самоувереност, възможности за изява, развитие. Тук не просто научихме уроците от учебниците, а усвоихме ценности и увереността, които ще ни водят в живота. Да съм учител за мен е предизвикателство и изпитание. Учителската професия е една от най-трудните и изисква постоянство и упоритост. Трябва да можеш да бъдеш мотивиращ учител. Учител, който вдъхновява, който е съпричастен с вълненията на учениците. Учител, който учи, учител, който е човек. А на мен училище Славейков ми дава всичко това. Славейков е едно голямо семейство. И това, което най-много ми дава, е любов. Славейков, какво ми дава като училище? На първо място дава ми удоволствие от работата. Дава ми контакт с млади, усмихнати и позитивни хора като вас. Дава ми надежда за бъдещето и естествено честта и отговорността да бъда част от това семейство. Славейков е като мой втори дом, а тук човек може да направи каквото поиска, човек може да осъществи мечтите, идеите си и разбира се, като има ученици, с които може да работи и да прави невероятни неща. Какво означава Славейков за мен? Славейков се превърна в моя втори дом. Какво е за мен Славейков? Средно училище Петко Рачов Славейков е мястото, където се чувствам пълноценно. Смятам, че за да може да работи с деца, човек трябва да се чувства на мястото си. И всъщност тези деца ме карат всеки ден да идвам на работа с желание. Тези деца ме карат да се усмихвам на всичко, което правят, включително когато грешат. И тези деца ме карат да знам, че България ще я има и това не е просто поза. Това е нещо, което дълбоко вярвам. Има хора, които ще носят нашата държава напред и ще са причината ние да се гордеем. Честит празник, честит юбилей на всички ви. Пожелавам си на мен, на вас, на всички бивши и настоящи славейковци отлично здраве, сила и смелост, защото така се сбъдват мечти. Да бъдем щастливи, че сме в нашето училище, да бъдем щастливи, че имаме възможността за най-доброто образование, да израстваме и да сме удовлетворени и да сме благодарни за всичко това. Какво означава Славейков? Много. Всичко. Семейство, приятели, компания, абсолютно всичко в едно. Много. Един свят. Самосвят на свят. Едно училище е такова, каквото е благодарение на абсолютно всички, които са част от него. Ние заедно преодоляваме всички трудности, заедно се радваме на всички успехи и заедно творим, създавайки една общност, която да допринесе за бъдещето на България. Всички тези позитивни неща, които казахме и казаха учениците, учителите и заместник директорите преди нас, са възможни благодарение на един човек. Господин Багдасаров, нашия директор. И с това клипче искаме да му благодарим за свободата, възможностите и подкрепата, която ни дава всеки един ден.